Няма след теб да тичам, няма да ти се вричам. Били пустил целувка? Не става такива неща. Плюс, че при жените винаги е по-трудно. При нас, може някой път да мине, нали, че чисто животинско. При тях почти винаги е на емоционална основа. Чисто физически трябва ли да е стройна или може да е малко по... така, да грабиш? Това е субективно. Няма след теб да тичам, няма да ти се вричам. Да видиш кой са. След 10 години къде се виждаш? В момента си на 26, значи 36. Честно казано, надявам се вече да имам семейство. Жена, 2 деца, работа и труд, за който да мога да се гордея. Да ти се вричам. Не, Моля! да си купя... Човек! Ево, приятно хапване! Баси, ако... За това сме най-добрите. Чакай.